И здравейте хора! Днеска ще играя Clash Royale. Може да сложа в описанието Diamond линка. Само да спра звука. Знам, че не снимам често, но просто съм взет и този клип не се знае кога ще го кача. Една игра ще изигра и спирам клипа. Или по-точно ще е толкова клипа. Както и да е. Ето. Добре. Аз пък ще сложа тука. И тука. Трети левел съм, защото е игра от вчера. Хубава е играта. Не знам, на някой няма да им хареса, но мене повече ма кефи от Clash of Clans. Опс. Аре. Така. Колко се може по-бързо го разбия, по-хубаво ще е. Така. Тука. Опс. Тука. Тук. Чарки няма да сложа. Какво да сложа? Какво? Ай, това. Пика. Арчарки. Тише тука. Обаче то не се продава. И бих го. Добре. Нямам кой знае колко. Да. И ми трябват 150 монети, но нямам. И ще чакам. И да, мисля това да е за клипа. Довиждане. И скоро може пак да снимам клип.